Имаш 15 евро да оцелеш като последния човек на земята. И имаш 4 категории. Първата категория е къде ще живееш. За 1 евро казан за букук, 2 евро Opel Corsa, 3 евро психото в Карлоково, 4 евро сегашният ти апартамент и 5 евро Белия остров на Пидизи. Що Opel Corsa, ако беше Opel Astra? Но е айконик Corsa, човек. Първите ми 10 000 км бяха на Opel Astra. Комби. Много яка кола, можеше да се спи вътре, никакъв проблем. Ма съм последният човек на земята. Нещо се случило, да. Аре ще избера апартамента ми. Не знам, на добра локация е... има доста варианти да оцеля. Следващата категория е храната, която ще ядеш. Okay. За 1 евро неограничен количество сухари. За 2 евро неограничен количество туршия. За 3 евро неограничен количество сухари и туршия. Okay. За 4 евро KFC. И за 5 евро джолан с картофи. Това е единственото нещо, което можеш да ядеш докато си жив. Тук няма как да не взема 5, защото тук малко трябва да се гледат и хранителните стойности на нещата, защото KFC, значи е една бърза история. Като бях в университета във Франция, имахме един съсед, който работеше в KFC. Във Франция има закон, който не позволяват ресторантите да изхвърлят храната и първата линия, на която дават след като приключи смяната, е да раздадат храна на самите работници. И той се връщаше всяка вечер с биг бъкети, такива големи, фул с KFC, при което аз съм на 18 години, първа година студент във Франция, нямам пари и има всяка вечер KFC. Ние бяхме направо умрели. Вече панирано пържено KFC го припържвахме на тигана човек, за да мога да го стоплим и така го ядахме. Да, със сигурност няма да е KFC, така че избирам джолан с картофи. Следващата категория е с коя жена избираш да прекараш остатъка от живота си. За 1 евро Луна, за 2 евро Кичка Бодурова, за 3 евро Фиона докато е зелена, за 4 евро Мия Калифа и за 5 евро сегашната ти приятелка. Какви сте майнари? Продукцията на нищо нагласена има такова. За 5 евро избирам да живея до края на живота ми с любовта на живота ми, моята сегашна приятелка. Точно така. Последната категория е каква суперсила да имаш. За 5 евро да летиш, за 4 евро да можеш да се катериш като маймуна, за 3 евро да нямаш нужда от сън, за 2 евро никога да не се потиш и за 1 евро неконтролируемо насиране. По какъв начин това е супер сила вече? Това е супер слабост.